Като без дом се скитам да търся любов, но не намирам, няма я никъде. В какво превърнаха се хората? В хора без души, в хора без емоции. Само пари, интерес, това вълнува ги. А любовта, къде остана, казите ми? За пари душите си продадахте, за пари какво ли не направихте. Пари, пари, живота ни разби. До кога любовта ще е на заден план? До кога интереса ще върти света? Стига вече, не ви ли писна на мене да? Най-голямата болест в този век е да търсиш пари вместо човек. Като в пуцина да търся капчица вода, е да търсиш истински човек в тези времена. За пари душите си продадохте, за пари какво ли не направихте. Пари, пари, живота ни разби. До кога любовта ще е на заден план? До кога интереса ще върти света? Стига вече, не ви ли писна на мене да?